Едно старт. Магазин скоро няма да го купуваш. Не е патно да бе. Също ти ляво. Лево. Къде? Ляво. Да, бабчи! Есе! Колко време? Не, пано. Имаш минута, да, бързо. Благодаря. Щипката. Чакайте да... Пиши ми, ана. А на къде? Надясно. Надясно. Само се моля. Почерах да гърдата. На Hopes and Dreams. Почерах да гърдата. Аре, отмисля. Сега имаш долу. Колко? Долу. Не, колко време са? 20 секунди. Така. Работа е в базата. Чудовището снимам. Тук колата и да покажа, че е във въздуха. Кораба е на тъмно. Колата е изцяло вътре. Това бяха местите, нали? Да.